Кой да стане вие тръка? На тебе ти е бана от това. Тия вечер колко пъти ти бай. То нека те възпитаваме. Знаеш колко пъти бегаме. Ръпуто! Ръкачо! Ръкачо! Ръпуто! Ме страскаме! Я те зупваш и не мога да ти пехаме, ей! Ще му бачиш и ти си къпне е сито и сток! Айде, айде, давай, аз ще бъде! Не се лови, ме, брат! С кой искаш? Мене или с мене? Ай, кой искаш ти? С кой искаш? Какво дойде? Ще останува тук, брат, но много се стрела, да ти си ми ги раз бъра, бе! Се въщо, бе! Борото да бъде, брат, 5000. 5000. 5000. Не мога те правя, брат. Цял живот, брат, не мога те правя. 5000. Така е. Сатия до година другите начисла мати. Нещо може ли ви се... Всичко знае, чорбачи, всичко знае. Да почва и да... Всичко знае, почвам. Да дай се, да плащам. Ай, мори, шанко ти, шанка, се люби. Люби я, шанко, лагая. Братко, не гледай мен, не гледай. Да, по-лу да ме знам. Братко, ще си платиш и ти дам да водиш. Ще си платиш и ти дам да водиш. Тук на нам ти дам да водиш. Отила лети, отила лети, отила лети, мори на планината. На планината мори на бачия. Вирна пусто! Горе, мори пустино! Не чорба, че на нея оти и двамата че не казвам. На нея платича. И рака знае цело. И рака знае цело. Горе, мари, пусто! Гледа чорба, че гледа какво ме стоя. Абе, бале, бале, бале! Абе, бачари по-бечкару, бе, бане! Бали, бале, бачари! Кана да да пенче нещо, нема ли, бе, братко, зад пазарлук? Ай, ай, ай! Да пенче пилоко! Не е така да не е стърбен. Не ти е такива просени, че стоя да... Отек, отек! Доне, не бегай! На мен от тебе ще терам джуджуко, бърдуко, мечи! Джуджук, бърдук, мечи! Дай да видим! Не бъдам! Отек! Ръпусто! Леле! Тие! Ръпусто! Чорбаджико! Ръпусто! Навънка тя, чорбаджи, навънка тя! Арха, мари, пуста! Чорбаджико, думаме с теб! От тебе само джуджуко и бърдуко! Бърдуко, сложи там тебе! Бърдуко, бе, я! Може и мечинка, бе, чорбаджико! Ако не ма джуджук, мечинка, бе! Живи и здрави, живи и здрави! Ние от тука, Господ тук! Ще купите така! Ще купиме!